по пътя е пълна с прекрасни гледки. Това тук конкретно е Ахензей. Отбихме се така отстрани на пътя. Да го видим, да снимаме. Ние сме с този бус. Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Вероника и днешният влог е пак от приключение. Сега сме в Австрия. На 2 на 3 ще ви кажа какво да очаквате. Нашият син Ноа има рожден ден и се събрахме в една вила в Австрия. Аз, сестра ми, Сашо Ноа, родителите на Сашо и кумовете ни с двете им кученца в една вила в Австрия, както вече ви казах. Сега от апартамента на моите свекари до вилата ни е горе-долу час и половина. И тръгнахме по пътя, но пътя ни минава през Ахензей. Ние сме идвали тук друг път, но сега, понеже имаме горе-долу още час и половина до настаняването, което ни е от 2 часа, решихме да спрем, но трябва да обядва, така че ще си намерим някакво хубаво местенце да седнем и да обядваме на тази прекрасна гледка, която е тук. Това се открива пред нас, като слезнахме от паркинга. Лелята с бебето. Какво да ти дам? Да, горе паркирахме 2 евро на час е паркинга за Ахензей и слезнахме така. Тук ще се настаним. Ето още веднага долу има такова. Това всъщност са масички на този киоск, който е, но той е затворен, така че може да се възползваме. Преди да продължим напред с видеото и с влога, ще ви помоля да се абонирате за канала ми с камбанка, да не пропускате когато качвам нови видеа, да коментирате нещо позитивно и да ме последвате в Instagram Вероника_Евтимова се пише там. А сега ви пожелавам приятно гледане! Днес всъщност е 17. Както ви казах, настаняването ни е от 2 часа и трябва да чакаме нашите кумове. Те ще пристигнат живот и здраве някъде към 16, може би и 17 часа, не се знае. За следващия ден може пак да сме тук на това място, но да се качим с лифт на страхотна гледка. Ще влогвам всичко поред, така че останете и гледайте. Стигнахме в вилата. Сега ще ви направя тур набързо, защото е доста голяма. Няма да се бавя много-много. Започваме директно от градинката. Много удобно, има барбекю тук. Веднага до нас. Маса, чадър. Луки за Ноа. Влизаме в антрето. Пълно е с антични мебели. Всичко е дървено. Тук е всекидневната. Имам доста места за сядане, но малко неудобно, че няма маса там. Ето така на мадама се люла. Има една спалня тук. Долу има само една спалня. Така изглежда първата спалня. Гардероб. Продължаваме с коридора. Банята. Има хладилник към пералня, пръвсмухачка, абсолютно всичко необходимо. Това е единствената баня обаче, а ние сме 9 човека. Има и вана, и душ, достатъчно кърпи, така като гледам. Това са го направили тук някой, ако иска да си се оправя. Има и още една туалетна, супер. 2 туалетни поне. Това е чудесно. Така. Тук имаш ли още една стая? Да, кухнята. Тук ни показа къде да си хвърляме букулка. Има абсолютно всичко необходимо за деца. Даже такива надуваеми. Много добре е заредено, обзаведено. Тук е кухнята. Хладилника е сравнително нормален размер. Не е много голям. Шкаф, предполагам, всичко е заредено. Да. Дори детски прибори има. Много готино. Трапезария с кухня. Предполагам, че за рождения ден ще се съберем тук. Каза, че тази печка не е за готвене, ами само за отопление, ако искаме сутринта, ако не е много студено, да си заредим дърва. Иначе тази е за готвене. Кафе машина. Капсули ще е добре да си вземем. Мивката. Мале, много ми харесва. Много е автентично. Страхотно. Качваме се нагоре. Сега вече дървени стълби. Всичко е дървено. Стените са дървени. Къща е дървена, най-вероятно. Има една стая, която казаха, че е затворена, да не се влиза, защото ще правят някакъв ремонт. И още една баня съответно.
коридор. Ето го леглото за Ноа. Наредено. Тук има спалня. Оле, колко е яко. Толкова е различно от всички места, където до сега сме отсядали. И точно това търсихме и ние, да може да усетим хубаво духа на Алпите. Това към нашата къща ли е пак? Майни. Продължаваме към следваща спалня. Тук има спалня с легло и 2 единични легла. Така. Това е печка най-вероятно. Много сладко. И още една спалня. Предполагам. Така. Има достатъчно спални за всички. Правилно ли ги преброихме? Тук 3, долу 1, 4, да. Супер! Това е. Мирише на дърво навсякъде. Тук има една тераска. Която тераска е към нашата градина. Страхотно е. Много съм доволна от избора на вила, който направихме. Какво правите вие двамата? Сега ти каза да ви покажа и това нещо и да напишете в коментарите според вас какво е. Ето те, намерихте! Добре сме! Кравичка! Да, кравичка. Това иначе е пещ, хора. Вижте каква пещ. Само че откъде се отваря тази пещ? От другата стая. От другата стая? Да. Вярно, от кухнята. Кухнята. Да. Пещ от кухнята се влиза обаче. Бърка. За нищо, дето бързахме толкова много. Дойдохме до един лифт, искахме да се качим. Бях прочела, че последното за нагоре е в 4:30. Ама то си пише, ето 4:15 пише и там. Но ChatGPT ми каза 4:30. Айде. И че за наобратно е в 5 часа. Но ни казаха, че не можем да се качим, за съжаление. Airbnb-то ни дадаха някаква карта, Altbachtal-карт, нещо от сорта се казва, но с нея имаме 4 лифта, които може да ползваме безплатно и този е един от тях. И викаме днеска да не ни е напълно загубен деня, да се качим на някакъв лифт, защото така или иначе е безплатно, но за съжаление го изпуснахме, защото сме мотки. Ние големи мотки. Тези карти са безплатни и с тях може да правиш много различни неща. Даже като влезеш в сайта, има различни активитета, които може да правите в групата. А тук може да дойдем с Женя и Миро някои от другите дни, защото може да се спускаш с и такова, мисля, че, което е много забавно. Добро утро! Добро утро! If I am in darkness training. Добро утро, Ноа! Как си? Ядеш ли? Майко. Да. Харесва ли ти? Много. Ноа! Добро утро! Добро утро, приятели! Как сте? Ние сме много добре. Наспахме се горе-долу. И за днес плана ни е
все още не знаем какъв. Имаме 3 опции. Решихте ли всъщност? Какво решихте? Партизал. Отиваме на Партизал, на Ахензе, на един лифт, на който преди сме били, но гледката отгоре е просто зашеметяваща, защото се вижда цялото езеро с божествената му красива вода и цвят на водата. Вчера не успяхме да направим нищо, както видяхте, този лифт, до който ходихме, беше затворен, но решихме там да отидем на рождения ден на Ноа, защото ни е безплатен лифта и горе има площадка за игра, това за спускането, което е по планините, но за това в следващ влог или малко по-нататък, в този не съм сигурна колко влога ще направя. Така, значи това е плана за днес. Напазарувахме си само вчера, направихме си пици за вечеря и това е. Бяхме много изморени всички, легнахме си раничко, сравнително към 11. Сигурно се чува тия краби отстрани. Готови сме. Готините на последната седалка. Тук кои сте? Лигловците. Аз съм от задръстеняците, дече им става лошо и трябва да седят отпред. Май в Теслата са готините обаче. О, май, наистина тук са готините. Ето ги най-готините вътре. Виждате ли ги? Ио, къде сте най-готини? Най-готините дете са в Теслата ли? Тесла електрик кола. Ето ме и мен. Аутфита в дете. От кои си? Аз казах, че съм от задръстените, дето става лошо. Ама виж как се облякла. Като готина. Да компенсирам, да. Тръгваме! Готови били. Айде! Приятели! Намираме се на Рофан Зайлбан. Това са цените на билетите, като има пакетна цена за двама възрастни с едно дете. Така детето излиза 12 евро, а възрастните са по 26 или 27, не помня какво ни таксуваха. Иначе за нормален възрастен е 29,50. За кученцата е по 10 евро на кученце и задължително трябва да са с намордник. Дори и тези две приятелки, които не мисля, че знаят, че могат да хапят по принцип, но казаха, че без намордник просто не можеш да се качат. И е хубаво, че тук има магазин, където продават намордници. По 7 евро е единия намордник. Е така изглеждат. Да. А das geklappt? Ja, danke. Aber letztes Mal das schon gesehen. Da hast du gerade einen Pool und jeder, der mit der Gondel vorbeifährt, trotzdem ist schon. Das ist nicht mehr weit. Die Feuerwehr. И там е спирката. Почти пристигнахме. Нали? Заедно! Спираме. О, не оставите тук. Минете, не моля. Моля. И там горе отиваме. Погледнете само каква гледка. Това е точно до лифта, като слезнеш. Вау. Ето го пътя за нагоре и ние ще отидем там, на върха, реално. Не знам колко време ще ни отнеме слизане и качване, но след това тук е ресторанта, в който ще обядваме и то е с панорама към цялото езеро. Вижте каква раница купихме от втората употреба за Ноа. Тя по принцип са супер скъпи, сигурно към, да я знам, 150-200 евро минимум. За колко е за втората употреба? 16? Е, пак не е кът за без пари, ама къде. Чисто много наистина не е използвана, поне няма следи от употреба. Последни сме от групата.
Така, от тук до Кшълкопф има още 30 минути нагоре, които ни трябва да ги изкачим. Иначе има и други пътеки, които са на час и половина на други върхове. А надолу от тук е 30 минутки. Аз вече не знам от колко време вървим нагоре, честно казано. Вие много почивате? Стигнахме върха. Кшълкопф. Топ. Кой ги е редил, че камъни тук си е играл? Добър ден! Как сте? Браво! Ето е гледката. От тук. Езерото не се вижда. Има там едно по-малко езерце. На сестра ми отне 25 минути, на майка ми 40. Преди мама се пристигнали тати, Сашо, Ноа, Себето, Севделин след мама. На мен, Жени, Миро и двете кученца горе-долу към 50 минути някъде ни отне да се изкачим. С доста паузи изпирахме, наслаждавахме се на гледката. Кученцата си почиваха, пиеха вода и снимахме и с дрон. Така че това е заключението. Бавничко, 1 час горе-долу ви трябва. Ако тръгнете бързо и това ви е целта на бързо да се изкачите, 25 минути сте в топ форма, като сестра ми, разбира се, защото тя все пак ходи на фитнес редовно. Е в националния отбор по канадска борба, така че careful. Имаме пауза за круасанчета и нямаме търпение вече за шницелите, нали? Да! Здравейте, хареса ли ви похода нагоре? Да, хареса ми похода нагоре. Бих го сравнила с катеренето на катедралата Свети Петър в Рим. Глупости! Защо да са глупости? Снимаме наново. Хареса ли ви похода? Много намерих си нова приятелка. Казва се Лаура. О, чудесно! На вас хареса ли ви похода? Мега, да. С 15 кг на гърба, как беше? Лесно. С повече ентусиазъм. Така. Госпожо, хареса ли ви похода нагоре? Да, разбира се. Господине, на вас хареса ли ви похода нагоре? Кой като него? Носят го? Седнал? Няма да си на поход. Да приемам това за да. На вас хареса ли ви похода нагоре? Хареса ми. Много ми хареса. Ето тях. На вас хареса ли ви похода нагоре? Малко стана цялото. На вас хареса ли ви? Да. Ще повторите ли? Ще повторете, вече съм бил тук. Наистина, това ни е втория път тук. Хареса ли ви? Oh, yes. Oh, yes? Of course. Окей, перфект. А на вас? Даже не му питай. Да не те питам. Не му хареса. Единственият, на който не му хареса. Да. Мен, ако ме питате, също много ми хареса, затова идвам за втори път тук. Да.
Дайте сърце. Пи ли вода след яденето на Искам да ви кажа, че до момента не ми е бил включен микрофона, затова е било такова ужасно аудиото и сам дет съм го държала така, но няма да презаписвам интервютата. Вашето искате ли да го презапишем? Какво да измислим? Хареса ли ми похода нагоре? Много. Хареса ми походът нагоре. Бих го сравнила с катеренето на катедралата Свети Петър при... Бихте ли дошли втори път? Не. Разбира се, че не. Защо не? Защото има много други върхове за изкачване. Правилно, но аз исках да ви го покажа. Исках да ви го покажа, затова съм за втори път тук. Да. Това е много мило. Да. Дойдохме вече в ресторанта. Слезахме тук на междинната станция. За съжаление нямаше маса тук, която да е свободна и не мисля, че ще побере 9-10 човека. С много сме 10. Затова сме на тази маса тук, което пак е окей, но пък гледката там е просто невероятна. Искам само да видите. Предния път, като бяхме дошли, бяхме на най-последната маса там във ъгъла, необезпокоявани и беше страшно красиво и сами се искаше така, но няма да се поберем. Иначе това е менюто, може да го погледнете. Супи, някакви малки шницели, големи шницели, основни ястия. Това са сравнително цените нормални, къде за Германия, къде за Австрия. Здравейте, приятели! В момента се наядохме на тази прекрасна гледка, въпреки че не седяхме и тук, но няма проблем. Качихме се обратно в лифта и тръгваме надолу. Ние го опуса ни пристига. Идва да ни вземе. Ние сме седнали на паркинга, като не знам какви. Тук намазахме детето, обновихме слънцезащитата. На жени ръцете са с дърма. Който не се намаза с слънцезащита, ще страда. Аз предупредих всички да се намажат, защото предния път така изгоряхме. Но сега сме подготвени. Имаме всичко в чантата. Сега, какъв ни е плана от тук нататък? Планът ни за сега е да отидем на едно градче. Много близко, Пертизал, мисля, че се казва. Пертизал ли отиваме? Пак е на Ахензе, но вече ще сме точно до езерото. Там трябва да има някакво кафене, айс кафе, сладолет, нещо да хапнем за разхлаждане. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Да натварим спринтера. Той не е спринтер, той е транзит. Много е голям. Чистихме го отвънка с мокри парцали, само с вода. Нямахме план да го чистим отвънка, между другото. Обаче, понеже тръгнахме да го бършим вътре, да не ни е мръсно, викаме, айде отвънка, малко е тук да избърша, малко е там да избърша и накрая стана като нов. И включително и уплътнения, всичко сме избърсали. Какво да ви кажа? Много изпълнителни хора. Тук е просто невероятно красиво. Това влакче сигурно обикаля цялото езеро. Прави колко... Оле, колко е красиво! Водата защо има толкова прекрасен цвят? Ето това може да видите в селцето Пертизал.
Ей, тук да живееш, не знам какво повече ти трябва. Най-вероятно къщите струват към милиони, но сигурно си заслужава. Ама ти няма може да изплатиш така или иначе. Тя ще остане за изплащане на внуци и правнуци. Сега сме се отправили към едно кафене, да пием кафенце, да хапнем сладоледче, весела Дражина. Това е моят прекрасен мъж, може да го видите. Имам невероятен мъж. Много ми се иска да влезна, понеже вижте колко много хора плажуват. И както изглежда водата страхотна, как да не ти се приисква да влезнеш просто, обаче 100% ще е ледена все още. Все пак е средата на юни, няма как да се напекла толкова, че да е приятна. Поне според мен. Какво правите, господини? На вас ви е забранена захар. Какво? И моя ли искаш? Моя не може. Мале. Край. Ужас. До тук бяхме. Това са ни сладоледите. По 2,50 на топка. Поръчах си една топка тирамису, обаче ядейки усетих някакъв косъм. И като видях и така го издърпах пред нея от самата топка сладолед, беше много гнусно. Викам, съжалявам, това не мога да го ям. Може направо да го изхвърлите. Тя го взе и хвърли го, вика, искаш ли нова? Викам, да, ама дай нещо друго. Сега пробвам банана кранч. Хубаво е, тирамисуто не беше хубаво. Не само заради косъма. Как да разбера дали това работи? Кака се опитва да се снима, но нищо не се получава. За тази вечер менюто е бургери, които шеф готвача. Ти ли си изкараджията днеска? Да. И бираджията, и скараджията. Добре, шеф готвача ги направи на скарата. А другите двама шеф готвачи ги подготвиха месата, всичко. Трапезата е готова, наредена. Миро ги сгуби. Сашо вкусяваше месото, доколкото знам. И всичко е готово за да седнем да ядем. Но вика, дай на Зая да му даде топката. И не иска да стъпва на тревата. Има нещо против да стъпва на тревата. Гледай. Чуйте какво правих аз през цялото това време, докато другите приготвяха всичко. Изкъпах се и качих инстаграм пост. Това е всичко. А вчера ние правихме пиците, така че сме освободени днеска, нали? Ще вечеряме, ще си лягаме и утре за рождения ден на Ноа няма да снимам в този влог. Срамно те хвана. Алло? Алло? Баща се начи в пич, така? Да, последният надолу за днес е в 16:15. До тогава трябва да сме слезнали. Иначе това е името на нашия лифт. Ама какво ви снимам? Видасберг Хорнбан. Така се казва този лифт. Отиваме сега на него. Ние бяхме вече тук. Това ви го показах. Ето тук има 5 евро такса за куче, 5 евро такса за колело. Ако искаш, днес вече е втори опит, ще успеем да се качим. Това са ни картите, които ни дадаха от Airbnb-то. Безплатни. С безплатно качване на 4 различни лифта. Лифта на готините сме тук, кабинката на готините. Но ни го откраднаха и там в предната кабинка. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. И Сонер и Моника, между другото, са с нас вече. Не знам дали разбрахте. Там Те отиват на плаж. Другия лифт. Те отиват на плаж, да. Иначе Сонер плати 26 евро за този лифт. Миро днес не е с нас, защото има много да работи и дадахме неговата карта на Сонер. А пък значи Моника си е купила билет. Не бе, дадахте я на Моника. Сета. Свършете. Телефона ми звъни. Барак Обама ме търси. Ало, Амет. Амет. Криза. Ще се пускаме с такова нещо. Трябва да сложим коланите.
Билета за възрастен е 12 евро, а за една младежка е 10,50. И това нещо по такова се спуска по планината, някакси прави кръгче и пак ни връща насам от изходна позиция. Ох, много е яко, но нищо не успях да снимам. Защото ни беше страх? Да. И какво ще кажете? Супер! Много яко, нали? Ние ви настигнахме. Да, и ние настигнахме Саша. Ние стигнахме до извода, че Саша е бил много бавен, за да го настигнете така. Да! Той е още много рано спря. Да, бе! От джоба! 2 пъти му е паднал телефона, едва му го е хванал. Еми, много ясно, коти. Беше много забавно. Много беше яко. Много сме смешни. Виж как си държа камерата. Вижте нашата. Ние сме били по-бързи от вас. Вижте нашата физиономия. Ние сме в 45 км в час, вие сте с 41. Къде? Не, а Сашо е с 21. Сашо! Как ли сте по-бързи от нас? Сашо с 21 вика. Как може? Това е гледката от днешния ресторант. Ето тук всъщност се вижда и влакчето, на което бяхме. То влакче ли е, колички ли, не знам точно как да го нарека. Уникално, красиво е, само дето няма езеро. Иначе се конкурира според мен с вчерашното. Ама не, там просто много ми харесва гледката с тази вода и то кристално чиста. Вие видяхте какъв цвят беше вчера водата в езерото. Това е самият ресторант, така изглежда отвън. Има повече маси, което също е предимство. Това не сме го поръчвали, защо не го донесаха? Трябва да кажем, да си го върнат. За Ноа, за рождения му ден. Ули, да, за рождения ден на Ноа. Времето е страхотно, особено на слънчице. Тук на нас на сянката има лек ветрец и става хладничко. Затова сме с връхни. Вътре ресторанта. Уютен, дървен, пак всичко дървено. Много е готино. Гледайте какви огромни чанове има тук. След като хапнем сега, ще отидем да разгледаме площадката за игри за деца, която е. И също Симона каза, че имал някакъв зоопарк. Не знам какъв. Има ли наистина? Аз малко не мога да й вярвам така, просто като каже нещо на сестра ми. Тук имам чувство, че всеки връх е разработен, така че да има какво да правят хората в почивните си дни, което наистина е страхотно. Всичко е направено толкова добре, обезопасено, чисто поддържано. Наистина има какво да правиш. Не е като да няма какво да правиш, примерно събота и неделя, дори като си живееш тук. Всичкото е наблизо. Тук в нашия район до вилата ни, реално, има още 3 такива лифта, както ви казах, на които може да се качим безплатно. И всичките са на разстояние от 15-20 км от вилата ни, която е. А и не само вчера Пертизал ни беше пак някъде на половин час с колата. Препоръчвам тук да се дойде така лятото, като е хубаво времето, просто да се насладите на хубави гледки, макар че мама каза, че Родопите били по-хубави. Сигурно има нещо такова. Искам само да видите колко са големи детските шницели в сравнение с ръката ми. Как да ви покажа? Това е 2 шейпи, може това да е детския шницел. Колко струва един детски шницел? 12 евро е гордо детския шницел. Казаха, че е по-вкусен от вчерашния. Така че аз още не съм го опитала, но сега ще опитам. Поръчахме си и кайзершман с тук сладко някакво. Нека да опитаме шницелът. Дали е хубав или ме лъжете само. Да видим дали е по-приятен от вчерашния. Вече. Май не е по-хубав от вчерашния, бе. Вчерашния моя беше много сух. Майко, колко много картофи. Или просто много лимон сме сложили, коте. Пак го бивам. Ама май много лимон сложихме. Да, вкусно е. Вижте къде са кравите. Как ще направим снимка с тях? Hallo Leute, das ist meine Schwester. Не, просто е постригана. Видяхте ли как се облиза? Бягайте оттам. Alles Gute zum Geburtstag.
Имат ужасни мухи грамадански. Лека снека. Run away. Run away. Run away. Run away. Здравейте, крави! Сега отиваме на лек поход и там догоре да видим какво има. Макар че това май е най-високата точка. Всеки следващ ден имаме improvements, подобрения. Не сме и с чадърче. Това чадърче също от втората употреба. Аз викам такова жълто, по-добре да не го купуваме. Ама го взехме. Дядо му настояваше, да. И сега много добре така на момчето. А това друг лиф ли е, хора? Уникална красота, просто нямам думи. Това трябва наистина да я дойдеш сутринта, за да може да стигнеш до някъде. Ние нямаме време, ще изпуснем последния лифт надолу. Затова се отказваме от този поход. Мама и тати са тръгнали по друга пътека, те ни махнаха оттам отгоре. Не знам дали ще тръгнем след тях или какво ще правим, но още повече се убеждавам, че си заслужава да дойдете насам лятото и да си направите такива походи, просто да дишате чист въздух и да се наслаждавате на природата и на това, че сте живи. Честно ви казвам. Стигнахме до върха почти, до пейката стигнахме, но сме до тук. Иначе има още нагоре малко до върха, но ние нямаме време. Решихме в крайна сметка да продължим. Заключението на всички тук е, че повече си заслужава от вчерашното. Катеренето е малко по-екстремно, ако хваниш прекия път, а ние хванахме него, защото нямаме време. Иначе, ей, тук е така, се слиза. По-полегато е, обаче тук е за козички, буквално. Гледайте там хората къде са и какви са малки. Страхотно е. Красота. Доволни ли сте, Дръжина? Много. Много доволни. Много спинка пак. Кажете, дружина. Да бъде! Севус! Нинина! Тя е от стръмния път и е последна. Прекия път. Какво има? Вижте също къде отиде, чакай там с жълтия чадър. Разбрахме къде бяхме току-що. На Гмалькопф, 1900 метра над морска височина. Нямаме време, трябва да тичаме към лифта. Пак им ни остана време. Гледайте какво яко нещо има за децата да скачат. Не успяхме да скачаме. Има люлки. Какво се качихте нагоре? Тук има доста по-яки неща. И там е доста по-яко от тук. Много изпуснахте. Викай! Къде сте, хора? Вау, хора, ако знаете къде са. Да. Чао, чао. Кажи им чао, чао. Махай. Чао, чао. Кажете, аз съм на една годинка. Една годинка. Това е всичко за днешния влог, приятели. Цяло видео посветено на рождения ден на Ноа, организацията, декора и как направихме всичко сами може да намерите в канала ми. Абонирайте се с камбанка, последвайте ме в Instagram и очаквайте втора част от приключенията ни в Тирол. Бъдете живи и здрави, всичко добро и до следващия път! Kind of